I am Didi, and I welcome you to week 34 of the 366 Days of Goodness Challenge. Have you ever solved a crossword puzzle? Well, the topic this week was inspired exactly by a day dedicated to crossword puzzles that we celebrated on Saturday, December 20th. So let's see how the walk on the crossword puzzle of life with the ones this week went. It's Monday. I am in front of the National Palace of Culture in Sofia. The weather is on our side and I'm looking for the very first one this week who is going to solve the crossword of life. Здравей! Привет! Как се казваш? Атанасия. Атанасия! Какво прекрасно име! Благодаря. Разбрах, че много обичаш кръстословици. Да, много силна дума, но да. Но обичаш. Обичам. Сега обаче аз имам един малко по-абстрактен въпрос към теб. Ако животът беше една кръстословица, коя мислиш, че би била най-интересната дума в нея? Ами бих казала, че тази дума е приключение. Приключение. Да, не съдържа много гласни. Това не е така най-добрата дума за кръстосовица. Сигурно няма да е трудно да се нагоди с останалите, но то никога не е. Най-интересните неща никога не са много лесни. Но и приключението за мен, то само по себе си съдържа. И кръстословицата е приключение. Да, само по себе си съдържа, че това е нещо интересно. Страхотна дума. Сега има нещо мъничко за теб. Направила съм една картичка до кръстословица с пожелание и тя е за теб. Много е готина. Си я покажа ли? Радвам се, че ти харесва. Много е готина. Пожелание наистина за весели празници и много приключения. Много благодаря от сърце. Много сладко. It's Tuesday. I am in ETC in Sofia and I'm looking forward to meeting the one today. Здравей, Ивет! Здравей! Толкова ми е приятно, че точно ти, един толкова мил и прекрасен човек като теб, е единствената избраница днес. И аз се радвам също. Въпросът ми към теб е, ако животът бе кръстословица, как мислиш, повече хоризонтално или повече вертикално ще се движи? Повече вертикално. Повече вертикално, Да, нагоре. абсолютно. Нагоре и само нагоре. Да, абсолютно. Чудесен отговор и избор и наистина най-добрата посока винаги нагоре. Абсолютно. Сега Така имам е. нещо маничко за теб. Една такава кръстословична картичка. Много е готина. И ако решиш, може да оставиш за теб, може да Абсолютно подариш за на спомен. някого също. Не. Аз съм вещоманка като цяло и много си обичам спомените. Сентиментални спомени, абсолютно. да. Всяко нещо си го пазя. Така че Близо до много благодаря. сърцето. Абсолютно. Аз благодаря. It's a Wednesday. I am back on the main street of my hometown, Dimitrovgrad, and I'm looking for the one today who is going to take us on a walk on the crossword of life. Добър ден! Добър ден. Представете се на нашите зрители. Как се Казвам казвате? Георги Димитров Караджов. Георги. Много ми е приятно, Георги, че точно един Благодаря. прекрасен, достолепен човек като вас е днес избранника. И предполагам ще дадете и много интересен отговор на въпроса, ако животът бе една кръстословица, каква мислите е неговата най-голяма загадка? Най-голямата загадка е здравето на човек. По-добро и по-хубаво от здравето няма. Друго всичко се постига, само да се трудиш. Труд, всичко става. Всичко става, вече трябва да разгадаем как да останем здрави, Да. за да се опазим. Много благодаря. И аз Сега и благодаря. аз имам нещо мъничко за вас. Няма нужда. Има нужда. За всички избраници за деня аз приготвям по това нещо съвсем символично с оглед на предстоящите празници. Една такава картичка, кръстословица съм направила, Да. с пожелание за весели Благодаря. празници. Може за вас да я запазите, може и да подарите на някого. Да, благодаря. Аз благодаря много. On Thursday, I am next to the theater in my hometown, Dimitrovgrad, and I'm looking for the one today. Здравейте! Здравейте! Как се казвате? Мария Мария. Откъде сте, Мария? от Силистра. От Силистра. Това е толкова далеч от тук. Какво ви доведе в нашия прекрасен град? В този прекрасен град ме доведе мой приятел.
Здравейте! Как се казвате? Дилян съм аз. Диляна съм Диляна. О, много ми е приятно. Също малко с лявата ръка, извинете. Има ли някакъв друг специален повод, по който също сте тук? Точно в момента отиваме към банката, защото искаме да участваме в една дарителска кампания и това са коледните кошници. Искаме, тъй като не можем да помогнем с опаковане на подаръци или разнасяне, ще помогнем с парични средства. Това е толкова чудесно начинание и послание към всички останали призив и аз лично отправям, дай Боже, повече хора да се включат в инициативата като вас. Надяваме се. Без значение откъде и кой с каквото може. Сега обаче имам един малко по-философски въпрос към вас. Ако вашият живот беше кръстословица, коя мислите, че ще е най-често срещната дума в нея или пък думи? Не знам, може и повече. Според мен моята дума е усмивка и любов. Усмивка и любов. Прекрасни думи, наистина. Виждам, че абсолютно и двете отговарят на истината. Имам и нещо мъничко и аз за вас, сега с оглед на предстоящите празници. Готвила съм една такава кръстословица картичка, която може да използвате за предстоящите празници. Може да си я запазите за спомен, а може и да Много е я хубава. подарите на някого. Да, много е готино. Вие ли сте прави? Да, Страхотно. Радвам се, че ви харесва и дано да ви донесе още повече усмивки. Благодаря ви. Благодаря и аз. It's Friday. I am in front of the fruits and vegetables market in Dimitrov and I am looking forward to meeting Dilan today. Здравейте! Здравейте, Как се казвате? Златка. Златка. Много ми е приятно, Златка. Разбрах, че дори и на времето сте обичали много да решавате кръстословици. Да. Сега вече сигурно няма време за тях. Няма време и очи. Няма време и очи. Ако вие обаче трябва да съставите една кръстословица с някакво послание, какво би било то? По-скоро посланието ми би било за мир и спокойствие. За мир и спокойствие, още повече с предстоящите празници. Нека наистина да бъдат мирни и спокойни. Да. Сега имам нещо мъничко за вас. Една такава картичка, кръстословица, точно с пожелание за празниците и тя е за вас. Благодаря ви и хубав ден. Благодаря и аз. It's Saturday. It's the very day that inspired this week's topic, the crossword puzzles day. And I am at the center of Dimitrov looking for Dilan today. Здравейте! Здравейте! Как се казвате? Добрина Петкова. Добрина Петкова, наистина едно прекрасно име, пълно с добрина. Прекрасно за Надявам се. предизвикателството. Надявам се. Бих искала да ви попитам, каква е вашата празнична кръстословица? Какви думички бихте включили в нея? Късмет, щастие, любов, надежда И добрина, и предполагам. добрина, разбира се. Да, прекрасно. Разбира се. Добрина за всички хора. За всички хора чудесно пожелание наистина към всички, особено с оглед на предстоящите празници. Да. Сега имам нещо мъничко за вас. Една точно такава кръстословица картичка О, с пожелание за весели празници. много благодаря. И аз Прекрасно. благодаря. Прекрасно. И наистина весели Честита празници нова, ви. весела Коледа, нова година. Благодаря много. И аз благодаря. Видяхте ли я? It's Sunday. I'm on the central square in front of the municipality of Dimitrovgrad, where there is a Christmas event with festive breads.
Тя като се пече още по-хубаво. Svetlina na sveto ti zasvetli i ti evo mrako ti osvetli. Svet, svet, svet si presvet Gospodin. Sine na Hrista da mu tebe, on zaradi nas evo ploti. Svet, svet, svet si presvet Gospodin. And a bean soup that is just being cooked in the biggest pan in the country. But I am looking for the one, the very last one for this week. Добър ден! Как се казвате? Казвам се Добринка Ганева. Добринка, много ми е приятно. И на мен. Моят въпрос към вас днес е: какво мислите е най-важното, което можем да научим от кръстословиците? Най-важното, което можем да научим от кръстословиците е да свериме нашето ниво. Да. Когато кръстословиците са свързани с не само с историята, не само с бележити учени, музиканти, а с синоними, тогава е най-интересно, защото човек така наистина има предизвикателството да търси аналозите и наистина в такива моменти е удовлетворен, когато установи, че примерно не е забравил нещата от миналото или пък от днешното време. Това е. Това е наистина много прекрасно нещо, което можем да учим. Дай Боже повече хора да решават кръстословици и да получават същото удоволствие. Да, това е от детските години и сутрешното кафе, когато е свързано така и така, нали, хората, когато... Разбира се, хората като мен, които вече така са надскочили младежките си години, е добре да се занимават, да провокират мозъка, за да се съхраним повече време с така ясното съзнание. И да трупаме нови знания, точно така, да. Чудесно! Сега имам нещо мъничко за вас. Това е една ето такава кръстословица картичка, която може да запазите за себе си, може и да подарите на някого, както вече си прецените. Много благодаря, наистина така
много тематичен е подаръка във връзка с нашия разговор. Аз ще я попълня да успея и ще я поднеса на някого, за да го провокирам и той да последва тази инициатива. Чудесно! Благодаря ви много! И аз благодаря, пожелавам весели празници на вас, на екипа ви, на семействата ви. Бъдете все така мотивирани, бъдете все така ентусиазирани, защото вие, младите хора, сте тези, които ще продължат традициите, които ще продължат нещата, които са творили нашите деди и баби. Най-сърдечно благодаря и пожелавам Хубав всичко ден! най-добро и весели празници! Благодаря ви! Беше ми много приятно! Хубав ден! That was all for this week. But before I bid you goodbye, I would like to wish you a truly blessed and joyful holidays, since we are not going to see each other before them, only next Sunday. Till then, and always smile. Ain't you good?